Здраве, добре дошли! Желая сърдечно да благодаря на Галерия Митков за прекрасните картини. Най-важното is Art Communication, които се организираха и направиха това събитие възможно. Искам да ви поздравя за пребиваването си на територията на общината, да поздравя организаторите за това чудесно мероприятие и тъй като община Банско е отворена към всички инициативи, насочени към култура и изкуство, да изкажа своето възхищение от чудесно организираното мероприятие, да пожелая успех на господин Митков и нови бъдещи инициативи в хотел Премиер. Дами и господа, това е художникът и собственик на галерия Павел Митков. Мога ли първо да си позволя да поздравя всички гости и да благодаря най-вече на Мария Любенова, която е така и майка и баща на тази прекрасна проява. Специално да благодаря. Аплодисменти за мен. Специално да благодаря на нашите домакини от Премиер. Сега като влезем си мислех, кой знае, може пък тук да присъства бъдещия Премиер за време. Така че Премиер е едно хубаво начало тук в Банско за тази проява. Аз си позволявам с вино в ръка да ви кажа няколко думи, защото иначе говоря като бърваскони, така се държа за виното здраво и не мърдам. Искам да ви пожелая на всички, преди да започнем това импровизирано интервю, да бъдете здрави и щастливи, да ви благодаря за това, че присъствате тук и така да пожелая най-хубаво светло бъдеще на българския туризъм. Точно в такива прояви е бъдещето според мен на туризма, тъй като и на културата, разбира се, тъй като така ние привличаме външни инвестиции не само с нашите хубави ски курорти, с морето и с възможността на човек да почине, а и също така с това да види много. Аз не твърда, че съм най-талантливия или най-преуспелия, но просто България е пълна с много талантливи и преуспяващи хора. Много, които малко им трябва, за да станат преуспяващи, защото те го носят вътре в себе си. Така че благодаря на хора като вас, които сте тук, защото вие подкрепяте по някакъв начин това нещо и ако ние във времето и след няколко години успеем да изкараме някои имена да бъдат като световни известни, дали скулптори, дали художници, дали хора, които произвеждат мултимедия или филми, то тогава и държавата ни ще стане много по-посещаема туристически. Затова още един път благодаря на Мария, благодаря на любезните домакини и да бъдете живи и здрави. Собственик, галерист, разбира се, и талантлив колектор. Това е нещо прекрасно, което надявам се, че наистина ще успее да стане национална инициатива. Не случайно тръгва от Банско, защото това е един от най-популярните ни зимни курорти, една естествена европейска дестинация, която се познава от всички туристи, които идват в България. Затова стартира от тук. Хубаво е, че дава шанс не само на едно изкуство, хубаво е, че дава шанс на много изкуство да се преплетат и да намерят нов израз в един нов културен бранд, който се нарича условно Арт-виза. Идеята му е доста мащабна, да популяризира и изкуството, и нашия туризъм като интересна и атрактивна визия на България, не само в Европа, и по света. Дано успее! Всеки по някакъв начин има какво да покаже и от нашите музиканти, и от нашите художници. В един момент, ако всички си подадат ръка и успеят да намерят общ път, а туризма подкрепя тази инициатива, мислим, че може да се получи едно много интересно стартово начало на нещо съвсем ново, което да премахне пречки и бариери и да осигури наистина по-лесен начин за популяризация на всичко, което имаме. Имаме много качествени български художници. Имаме много добри български музиканти, изпълнители, певци, които ще се изненадате, но подкрепят по свой собствен начин всичко това. А се оказа, че и български фирми с демонстрацията на качеството на своите продукти искат да направят същото. Изненадани сме от това, което открихме. Воля и желание да се подкрепи нещо съвсем ново.